Здравейте, аз съм Добри от здравословен веган ресторант Mixa Fix и днес ще ви покажа как се приготвя едно месе, подходящо за празниците, което силно наподобява познатата на всички луканка, но изцяло от растителни съставки. Нужните продукти са белен суров слънчоглед, сушени домати, които предварително се накисват с вода, цвекло, което аз съм настъргал за улеснение преди това, смляна, чия и микс от подправки и, разбира се, задължителната щипка любов. Започваме първо с смилане на слънчогледа. След това добавяме сушените домати, както и предварително настърганото цвекло. По някое време е хубаво да се уберат това, което останало по краищата, и да се завърти отново. Това би трябвало да е абсолютно достатъчно, освен ако не държите да е прекалено финно смляна, тогава може да продължите с процеса. Сега това прехвърляме в купа, където ще я умесиме. Добавяме смляната чия. Избирали сме чия, защото тя има по-неутрален вкус от лененото семе. Целта е да слепи и да и отделно е полезна. Сега аз лично следващата процедура ви препоръчвам да си предварително да си подготвите фолиото, с което се растила. Най-добре е да се сложи така върху дъска. И желателно е с ръкавици да се умеси. Умесваме добре съставките до абсолютна хомогенност. Така, ето това представлява сместа. Разделяме я на две части. Слагаме първата. Оформянето е, завива се хубаво с фолиото и започва да се растила на ръка, докато добие желаната форма. Може да се оформя и с точилка, но изисква повече опит. След което внимателно я прехвърляме върху подготвената тавичка за дехидрататор. По същия начин оформям и втората. Слагаме я също в тавичката. Дооформяме я вече върху хартията пак. След което я слагаме в дехидрататора и се суши на максимум 45 градуса, като процес, докато стане готово, отнема 48 часа обикновено. Ако нямате време да я приготвите, заповядайте в Mixa Fix, с радост сме приготвили за вас.